И как ще оцелееш тук? Никой в Ос няма да намери покой, докато не умреш. Защо искаш да останеш? Не знам. Място, в което аз не съм желана, в което мракът е на почит. Аз нямах избор друг, но осе в моето сърце, като вяра и надежда. Затова се връщам се до тук. Странно земята сякаш вика във време злокобно. Просто земя, шепа пръст, без глас, без звук. Земя, за мен най-любима и до мил като спомен, но това е мой дом, само един. Това е мой дом. Опитай да разбереш. Просто не можем повече да се борим. Налага се. Щом изгубен си в неравен бой, кажи на глас: това е мой дом. Щом останеш сам и без покой, извикай с глас: нали това е мой дом. Щом оттеглиш се отчаян и смутен, врагът очаква това. Нима готов си да останеш вечно в плен? Осе твоя съдба. Ще чуеш много лъжи, своя път изгубиш ли между зло и добро? Но няма власт лъжата, щом пазиш добротата. Това е наш дом. Това е наш дом. Това е наш дом. И без страх ще влезем в боя, ще събудим в нас героя. Това Не я слушайте!